На екрана виждаш начертан един произволен триъгълник А, Б, С. Неговите вътрешни ъгли са означени с алфа, бета и гама. Целта ни ще бъде да докажем, че сборът от градусните мерки на тези вътрешни ъгли е 180 градуса. Това е много основно твърдение и когато навлизаш в света на геометрията, ще се убедиш, че то се използва много често като част от цялостните разсъждения в сложни задачи. За да направим доказателството, ще използваме знанията, които имаш за ъглите, получени при пресичането на две успоредни прави с трета. С основание ще кажеш, но тук няма успоредни прави. Да, така е. Тогава да си построим успоредни прави по подходящ начин. Ето виж, ако разгледаме правата AB и върха C, то през тази точка C можем да построим единствена права, която да е успоредна на AB. Да я построим тогава. И сега имаме тези две успоредни прави. Нека разгледаме правата AC като въпросната права, пресичаща двете успоредни. Сега вече дойде ред да си припомниш какви ъгли се получават при пресичането на две успоредни прави с трета. Погледни тези ъгли. Те са кръстни и следователно са равни. Тогава този ъгъл също ще бъде равен на алфа. Може да се сетиш, че този ъгъл и този са съответни и следователно са равни. Тогава този ъгъл е равен на алфа, а извода можем да направим и от това, че тук се получават два противоположни ъгъла. Как ще достигнеш до извода не е от значение. Стига, разбира се, разсъжденията ти да са верни и да се основават на твърденията, които знаеш. Абсолютно аналогично можеш да разгледаш и правата, определена от другата страна на триъгълника, като права, пресичаща тези две успоредни прави. Тогава ъгъла бета и ето този ъгъл са кръстни при пресичането на двете успоредни прави с тази трета. Следователно, този ъгъл тук е бета. Естествено, може да разсъждаваш и както преди малко. Този ъгъл с този са съответни, получени при пресичането на двете успоредни прави с трета. Следователно и този ъгъл е бета. А извода можем да направим и от това, че тук се получават два противоположни ъгъла. Разгледай сега ето този ъгъл. Той е изправен. Следователно е равен на 180 градуса. Но ние току-що разделихме този ъгъл 180 градуса на три части – алфа, гама и бета. Това означава, че техният сбор е 180 градуса. Дали ще запишем алфа плюс гама плюс бета или алфа плюс бета плюс гама, естествено е едно и също. Нека да ги подредим. Триъгълника, за чието ъгли разсъждавахме, беше произволен. Така че твърдението сборът от вътрешните ъгли на всеки триъгълник е 180 градуса е доказано.